и да се възползва от някоя негова грешка. Поизрови се и трасето вече. Все повече коловози и дупки се получиха. Те допълнително изморяват състезателите и създават предпоставки за правене на грешки. И доста камъни има по трасето, които излизат след всяка обиколка, нови и нови. Успява Крум Кокаров да се държи на мотора. Наистина много, много му дойдоха тези серии. Три серии, една след друга, без почивка. Да, сериозно физическо натоварване е това. В този момент той има две серии повече от Александър Ленев направени. Прехвърляме се в последната обиколка. Има преднина Крум Кокаров, може да си позволи да мине рулетката по този начин. Не бърза той. Все пак, ако спечели, както се очертава тази серия, той ще отиде директно в основната схема и там ще му трябват наистина доста сили, за да кара добре и да спечели там. Финал за Крум Кокаров. Ето виждате, директно се прибира Крум, отива да си почива. Знае, че спечели своето място на финалната схема. Заслужена победа за Крум Кокаров в сериите Последен шанс. С много каране, с много пот, успя той да се включи отново в основната схема. И ето ни вече в втори етап на нашето състезание. Тук Николай Куманов ще се бори срещу Дени Добрев. Това са победителите от първия етап. Вече който загуби тук отпада директно от състезанието. Старт за двамата. Дени беше от вътрешната позиция. Възползва се и поведе. Да видим Коко Куманов. Като че ли успя да вземе Дени Добрев старта? Или може би не. Не можа да го затвърди. Коко му пресече траекторията. И ето Николай Куманов поема на първа позиция. Дени Добрев изостана на втора. Не можа да скочи Дени двойния скок, финалния скок. Да, след като Коко му пресече пътя, той го блокира и нямаше място за силка. По-сигурно е да премине бавно, защото разстоянието е голямо и ако не му достигне до попивката, може да се получи тежко падане. По-разумният вариант избра Дени Добрев. Удоволствие се гледа Коко Куманов на рулетката. Да, той е моя фаворит в това състезание по преминаване на рулетката. Най-стабилен ми се струва и много бърз.